следващата категория, класически културизъм до 178 см, бяха записани най-голям брой участници. За първи път на културистичния подиум стъпи Лазар Ангелов. Въпреки че това беше неговото първо състезание, той изпъкваше пред повечето участници. С добри размери, завиден релеф и перфектни пропорции, той заслужено взе почетното трето място. Казвам се Лазар Ангелов, в категория класически културизъм за мъже. До 188 см съм и съм на финал. Надявам се да взема медал поне. Това твоето първо участие ли е? Да, значи това е първото ми участие. Занимавам се с бодибилдинг от доста време, 2-3 години сериозно. Но ми е първото участие това. Какво смяташ за бодибилдинга? Харесва ли ти вече като се занимаваш професионално с него? Ами като цяло ми харесва като спорт, само че лошото е, че в България влагаш много средства, усилия, пари, а няма възвръщаемост. Тоест разликата между възнаграждението в България и в чужбина е огромно. Много огромно, да. Тук няма професионален културист. Все пак, според те заслужава ли се занимаваш с този спорт в България, освен за удоволствието? Ако има желание, се заслужава, ако нямаш, не. Ако можеш да оцени пари, колко пари ти излезна това участие тук, като през годините? Ако го сметна, може всичките години към 10 000 лева. А от него си спечелил? За сега нищо. Да се надяваме, че спечелим нещо за по-нататък.